искам да бъдем от тази вечер, да поздравя младото семейство, да ви пожелая приятно изкарване на вечерта. Бошко, продължаваме с ръченици и колегите искат да поздравят. Оркестъра, искаш още някакво голямо такова. Не си малко, живи и здрави. И продължаваме с ръченицата. Айде! Хорошо!
нашите бурни аплодисменти за оркестъра на Муси Самон. И така, след като страната на момчето поднесеха своите дарове, нека да аплодираме нашата госзвезда Тони Стораро. Още веднъж аплодисменти за Тони, и той ви чува. Аплодисменти за тези невероятни виртуозни музиканти от Муси Самон. Сега обаче е време страната на момичето да дари кумовете. Майката на булката и целия род от страната на момичето са приготвили цели 6 дара. Тога. Печено пиле с битка за кума. За кумата, за стария кум. За родителите на кумовете и за децата на кумовете също има дарове, сладки кошници с плодове и лакомства. Време е за кумова ръченица! Ще бъде най-отпред.
булката, гумата. Защо не и къщата? Но нека бъде специално за кръстницата. Тя поведе хорото. Браво, браво!
ще следите омата. Играйте, продължавайте, продължавайте. Ой, браво, жалтески. Огилейски врачетка на Сърка и Дакъс. Сели Ванчиева. Хайдете. Демир Бергер от 200 лева. О, петечен дочава 200 лева. Ой, браво, Самаро Бергер и Дома Ел. Хайдете. Ова продължа е за 200 лева. Благодаря, Кен, Лауди, Чернемир. Ето е 100 евро, музиката да върви. Ото е